активовете на БДЖ. Те да бъдат върнати към държавната субсидия на дружеството, заяви министърът на транспорта Ивайло Московски. Не е сигурно обаче, че вече спрените 38 влака от миналия ден ще бъдат пуснати отново. Дали 40 милиона ще бъдат върнати на пътнически превози, ще стане ясно в петък на среща между финансовото и транспортното ведомство, БДЖ и синдикатите. Премиерът Бойко Борисов е провел разговор с образователния министър Тодор Танев след изказванията му за учените Кюри, Ломоносов и Асен Златаров. В края на миналата година образователния министър обясни, че тези емблематични личности за науката нищо не направили като учени. Помолих министъра да бъде по-внимателен в изказа си за... В отговор на въпрос на депутата Велизар Енчев. По темата Александра Гинева и Илия Вълков. Премиерът Бойко Борисов съобщи, че е разговарял с министъра на образованието професор Тодор Танев и го е помолил да бъде по-внимателен в изказа си. Да бъде по-внимателен в изказа, защото действително и аз сега нито мога да кажа, че го подкрепя. И да в същото време и времето е такова, преди още да сме видели неговия потенциал като министър, да му поискам оставка. Има история, в която ние самите сме вярвали и самия аз. Не е трудно да отрека Кюри или Ломоносов. Цялото ми образование е минало в убеждението, че те са велики. Че ми е трудно да влеза в неговата кожа и да ви отговоря какво имам предвид и да му бъда адвокат. В края на миналата година министърът на образованието професор Тодор Танев заяви пред 90-класници във Враца, че Фредерик Жулио Кюри е кръгла нула като учен. В кабинета по химия погледът на министъра е привлечен от окачени на стената портрети на известни химици. За Михаил Ломоносов и Асен Златаров той казва, че не са направили нищо особено в областта на науката.